В този видеоклип ще се потопим в света на сръбската мафия, организация, която е известна със своето влияние и мощ. Ще проследим как тя възниква, как се утвърждава след разпада на Югославия и какви престъпни мрежи изгражда, за да стане глобален играч. Ще се запознаем с най-известните фигури в нейната история и ще разберем как тази престъпна организация продължава да формира събитията в региона и извън него. Но преди това ударете един лайк, абонирайте се и натиснете камбанката, за да не пропуснете нищо ново. Да започваме. Историческо въведение. Сръбската мафия има своите корени още в средата на 20 век, когато Югославия е социалистическа държава. Първите престъпни групировки се формират около черния пазар. Тогава контрабандата на стоки и валута е основният източник на доходи за тези криминални мрежи. През 80-те години тя се утвърждава като една от водещите криминални сили на Балканите. Този период съвпада с началото на